Гайс, кога сте смятали, че в какъвто и да е, в който и да е сервер, по каквито и да е обстоятелства ще видите Пресли да е ранг 15 някъде? На лига! Сега се подценяваш толкова сега там. Кой е това? Ма аз не играя тази игра, как да ти го обясня? Аз още не знам какво прави Ксанте, примерно. То и аз не знам какво прави Ксанте. По принцип, знаеш, без проблем те правим ранг 4, няма да те лъжа. Виж ранг 4. Човек, както е тръгнало. Ще има някой път стрим, където аз съм в костюм на демо, не така ще играте. От ранг 4 нагоре вече по-тего. В смисъл, ти представяш ли си, че има някакви хора, дето литерали се падам срещу тях и са холи, че ти играем срещу ранг 15. И аз съм такова, ще сложа щит на Лушан.